Окръжна прокуратура Благоевград започва работа по случая с срутената фасада на мола. След приключване на разследването ще бъдат изнесени и причините, довели до инцидента, съобщиха от Дирекция за национален и строителен надзор. Припомняме, че вчера при силен вятър падна фасадата на търговския център. Инцидентът се размина без пострадали. Случаят с падналата фасада на мола в Благоевград вече е съотнесен към Окръжна прокуратура в Благоевград. Предстоят експертизи, които ще изяснят причините, довели до тежкия инцидент. Предположенията са пропуски в изпълнението на строителните дейности. Според мен причината е или в изпълнението, или в проектирането. То на друго място няма къде да е. А сградата е приета след приемателна комисия от ДНСК, в която участват всички институции. Затова казвам надзор. Сега надзора трябва да каже, да направи никакво и да каже какви са причините, защото те са дали всички документи, окомплектовани, те са надзиравали този обект, те са го контролирали и са казали всичко окей, въз основа на тези. След приключване на строителството преди 4 години сградата е отдадена на концесия. Тепърва ще се търси и кой ще поеме отговорността за срутване на фасадата. За неволните свидетели на случая, срутването ще остане задълго. Самата среща ни беше пред мола, но навън времето ставаше все по-лошо и решихме да влезнем вътре, след което бяхме изгонени, защото ни казаха, че пречим на движението и вратите стоят отворени. Излезнахме навън и самият таван започна да тропа. Предвидихме, че нещо такова може да се случи и решихме да се върнем обратно в мола, само че да отидем на по-горен етаж, за да не пречим на дейностите, които се извършват вътре. Излязохме отвън и бяхме точно там, където падна фасадата. Силният вятър в Благоевград нанесе и други щети. Счупени дървета затрудниха движението на много места в града.